604 000 българи бяха пренебрегнати и не им се даде право да отидат на референдум. В тази връзка вече повече от един месец, близо 2 месеца, ние от Възраждане сме подготвили, сме подписали решение, с което да се свика и да бъде обсъждана оставката на правителството. За съжаление, само ние от Възраждане сме го подписали, другите обявили се за опозиционни партии в лицето на Величие и на Меч отказват да го подпишат. Нещата са изключително сериозни с финансовото състояние и това беше публикувано от Министерство на финансите. Беше казано и заявено и от шефа на НАП, че ситуацията не е такава, каквато се изкарва. Беше казано и публикувано в един от официозите, пак ще го кажа, Политико, който излезе официална статия. Така че искаме вод на недоверие. За да стигнем обаче до обсъждане и гласуване на вод на недоверие, трябва да имаме нужните подписи. В момента Величие и Меч отказват. Днес ще им изпратим официални писма, в които ще ги поканим отново за пореден път да се включат в тази наистина съдбоносна тема, свързана с бъдещето на страната, защото влизането в еврозоната касае бъдещето на страната, а не следващата 1 или 2 години. Така че разчитаме на подписи от тях, за да можем да вкараме темата с финансите на страната, финансовата стабилност, неизпълнението на бюджетните приходи, всичко това, което се случва в финансовата сфера и обявено официално с периодичните отчети на Министерството на финансите.